За изпит по висша математика, втора част. Ще започнем с първата задача, в която имаме два интеграла за решаване. Първият интеграл, в него имаме функцията тангенс от хикс dx. Функцията тангенс от хикс може да се запише като две тригонометрични функции синус от хикс върху косинус от хикс dx. За решаването на тази задача бихме могли да внесем функцията синус от хикс вътре в диференциала. Когато пренасяме такава функция, ние реално решаваме какъв е интегралът на тази конкретна функция. Интегралът на синус от хикс dx е равен на минус косинус от хикс. Това означава, че когато вкараме тази функция, тя ще се появи в диференциала като минус косинус от хикс. Записвам се новият интеграл, който имам. На място на синус от хикс остава единица, а функцията косинус от хикс си я приписваме такава, каквато си беше. В диференциала вече вместо хикс ще поставим новата функция, която е минус косинус от хикс. Поставям тази функция в скоба, тъй като имаме един допълнителен минус, който бихме могли да го извадим отпред пред целия интеграл. Когато функцията се повтаря на тези две места, бихме могли да използваме полагане, в което косинус от хикс можем да го запишем с някаква конкретна буква, да кажем буквата U. И нека да се попитаме какво се случва, когато в един интеграл имаме 1 върху U и в диференциала пак имаме същата тази функция. Това е интеграл, в който крайната стойност ще бъде логаритъм от функцията U, която е поставена тук. След полагането ще можем да запишем и крайният отговор, в който вече вместо логаритъм от U ще използвам полагането, в което казахме, че U е всъщност функцията косинус от хикс. Минуса си го преписвам отпред, а интеграла вече става равен на логаритъм от косинус от хикс. Тъй като интеграла е неопределен, накрая се добавяме и константата, за да можем да приключим задачата. Продължаваме напред със следващият пример, в който отново имаме интеграл, който е определен. По принцип, определеният интеграл първо го пресмятаме като неопределен и след това като второстепенно действие ще заместим с границите, които са посочени тук. Първо можем да забележим, че вътрешната функция имаме две скоби, които се умножават. За наше удобство бихме могли да разкрием тези скоби. Това означава, че всяко едно от тези събираеми ще се умножи по всяко едно от тези събираеми. 2х, когато го умножим по х на втора, ще получим 2 пъти х на трета, 2х по х, 2 пъти х на втора. Готови сме с това събираемо, продължаваме с следващото. Едно го умножаваме с х на втора, ще получим х на втора и едно по х си остава х. И накрая получаваме 2х на трета плюс 3 пъти х на втора плюс х. Това е функцията, която се крие вътре в този интеграл. Следователно, когато решаваме нашия определен интеграл, ние реално можем да използваме тази функция за решаването му. Записваме определения интеграл от 0 до 1 от 2х на трета плюс 3х на втора плюс х. Затварям скобата, тъй като това са няколко събираеми и накрая добавяме dx. Когато решавате интеграл с повече събираеми, то тогава всяко едно от тези събираеми ще си бъде отделен интеграл. Начинът, по който решаваме такъв интеграл, когато използваме формулата за х на някаква степен dx, х ще нарасне с една степен и отделно ще разделим на получената степен. Това означава, че при решаването на интеграла 2 е константа, която ще се запази, тъй като тя е умножена по функцията х на трета, а х на трета вече ще използваме това правило, където 3 е реално степента m. Така че ще се получи 3 плюс 1, което прави четвърта степен. Ето, х на четвърта върху получената степен, която е 4. За следващото, тройката отново ще я запазим, тъй като тя е константа, умножена по функция, а функцията х на втора ще стане вече с една степен повече
и ще стане хикс на трета степен, като тройката ще я разделим и отдолу. По същия начин продължаваме с следващата функция, като тук трябва да се попитаме каква е степента на този хикс. В момента хикса е на първа степен, тя за това не е написана. Следователно, при увеличаването на степента ще получим хикс на втора върху 2. Ще съкратим където има нужда. И тъй като това е определен интеграл, ще си запишем, че този определен интеграл трябва да го пресметнем с границите от 0 до 1. Определен интеграл пресмятаме по формулката на Нютон-Лайбниц. Ако имаме граници от А до Б на някаква функция f от хикс, dx, то тогава тази функция първо правим нейния интеграл. Това означава, че ще получим примитивната функция и след това вече ще заместваме с границите от А до Б. Първата граница, с която заместваме, е горната граница. Това е по-голямото число от двете. И след това заместваме с границата, която е по-малкото число. Ще запиша примера по-начисто, за да може да видим реално къде трябва да заместим. Както казахме, по формулата на Нютон-Лайбниц първо заместваме с горната граница. Това означава, че първо заместваме с числото 1. И така ще получим 1 на място на хикс на четвърта степен върху 2, плюс 1 на място на този хикс на трета степен и 1 на втора върху 2. Това е заместването, което правим с горната граница. Нарочно ще поставя това заместване в скоби, за да може след това да извадим заместването с долната граница. Заместването с долната граница ще получим 0 на четвърта върху 2, което ще бъде равно на 0. После ще имаме 0 на трета, което пак е равно на 0. И 0 на втора върху 2, което отново е равно на 0. Това означава, че цялата скоба, щом е равна на 0, когато изваждаме числото 0, нищо не се променя в крайният резултат. Значи ни трябва да пресметнем само на колко е равна тази скоба, за да довършим задачата. Когато 1 е на каквато и да е степен, неговата стойност е равна на 1. Така че тук ще получим 1 върху 2 плюс 1 плюс пак 1 върху 2. Пресмятайки тази половинка плюс тази половинка, двете общо правят единица, която ще се събере с единицата, която остава от тук. Краен отговор 2.